Бум, нека направим телепортейшън. Дами и господа, здравейте и добре дошли обратно на Falling Home. Предния епизод поправиха нашия кораб. Сега ще се опитам да стигна до този аудиотрансмитър, далекочастотен аудиотрансмитър и ще видим как изглежда тази игра по време на нощта. Вау, смисъл погледнете това небе, тази луна, всичко е толкова красиво в тази игра. Не знае как го правят, не знае на какъв енджин е това. Всъщност, предполагам, че това е на Unreal 4 енджина? Или, не знае, но изглежда прекрасно. Така че е вълно на девелоперите. И сега, време е да достигнем до онзи аудиотрансмитър, който не би трябвало да се намира долу надалеч и трябва да прескоча самото нещо. Трябва да прескоча това нещо тук с самата лава, което ще стане малко трудно или... Всъщност, трябва ли да прескачаме самата лава? Не съм сигурен. Уп! Показа се нещо. Тук имаме нещо, някакъв камък. Не, това също е онова дърво. Ако се кача от ето тук, по някакъв начин, мога ли стигна до самия аудиотрансмитър? Оп, оп, оп! Успя да се спася. От падане надолу. И между другото, мисля, че трябва да презаредим малко гориво. Тук някъде има ли нещо? Не. Мисля си, че може да има още тънстън или каквото беше онова нещо, онзи материал, супрата. Добре, ето го самия аудиотрансмитър. Мога ли да се кача ето тук горе? Окей, okay, мога. Супер, чудесно. Нека видим дали може да пусне някакъв сигнал от ето тук. Но преди това, нека се презаредим с гориво. Бум. Сделаме за всеки случай. Ето го самия аудиотрансмитър. И какво правя сега тук? Не ми е ясно обаче. Мога ли да го харгасам? Шуп! Не мога да го харгасам и не мисля, че трябва да се харгаса от това нещо. Оу! Ето я лавата. Това нещо е разхвърлено, смисъл аз не знаех какво трябва да активирам ето тук. Имаме няколко кутии, които нямам никаква идея какво трябва да направят. Странни са. Та това нещо отгоре, между другото, ми е компаса. Нещо, за което се чудихме предния епизод, това нещо отгоре е самия компас. И тук някъде трябва да е самия аудиотрансмитър. Работи, не знам дали това нещо трябва да има контролна кула, от която може би трябва да пуснем това нещо. О, тук има чарковица, между другото. Моля се, качете тук. Нека разгледаме. Нека разгледаме, нещо не пречи. Да разгледаме какво има ето тук. Та... Тук долу не виждам лава. Което е добре. О, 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 о! Паднах малко аз. Това е някакво желязо, това е някакъв метал. Сигурен съм, че ще ни трябва. Така че, добре е да знаем, че това нещо се намира до аудиотрансмитера. Но какво е това? Това е прилича на част от нашия кораб. Is this the... Добре, това е раздутия калник на Golf 18-ката. Тук долу има някакви други светещи лилави неща, които нямам идея какво са. Какво представляват и откъде трябва да пуснем самия аудиотрансмитър, но знам, че тук долу има лава. Има много, много лоша лава, която не зная как да прескоча. А всъщност имам идея. Оу, шит, тези звуци. Между другото, нощта тук е доста по-спокойна, отколкото очаках. Очаквах да има някакви зверове, някакви извънземни от тези гигантските птеродактили, които видяхме в първи епизод. Това ми изглежда като възможен скок. Надявам се да е възможен, ако не ще се изпържим долу в тази лава. Окей, нека се опитаме. О, не. О, не. Това не е възможно. Амено. Амено. Фак. Това не беше никак добра идея. Не знам какво правим от тук на сетне. Предполагам, трябва да заредим последния сейф, който за щастие направих буквално преди да почна този епизод. Окей, отново сме тук и този път, предполагам, трябва да направим същите неща, трябва да се презаредим. Имаме Hull Repair, което е добре, но нека тръгнем отново към самия аудиотрансмитър. Всъщност, преди това, ние поправихме това нещо е тук. Нещо все още пръщи, не знае кое, как пръщи, но нормално, що кораба не е толкова щупен. Та, от тук мога ли контролирам нещо да пусна самия аудиотрансмитър? Или нещо, някакви работи, мога да правя. Добре. Може пък и самото нещо, което е отбелязано на самата ми карта, това да е аудиотрансмитъра, това оранжевото нещо. И знаете ли какво, нека се отправим на там всъщност. Защото не видях никакви контролни панели или работи, от които да пуснем онзи аудиотрансмитър.
това ме навежда на мисълта, че самия аудиотрансмитър е в съвсем друга посока. Така че нека се пробваме да изкачим ето тези камици ето тук. Оп! Каманейшън! Не ми прави проблеми, ако обичаш. Трябва да катерим всички тези хълмове. За щастие тези... О, фак! Сега трябва да чакаме всичко да се зареди отново. Предполагам... Не знам всъщност дали има някакви апгрейди за самите ракети, тъй като тези ракети имат изключително малка продължителност на самия тръст. Ууу... Това ми изглежда като високо падане. Дано да не, дано да не. О, шит. Тежко се пребихме отново. Но нека се отправим към този аудиотрансмитър. Надявам се това да е самия аудиотрансмитър. Но няма как да не. Защото ако отворим ето тук нашия таск с задачи, ето Task Phone and Home с оранжево. И тук какво имаме? Имаме оранжево. Няма да излезе между друго да се запасим с още неща за гориво. Още сидове и митхолонди и брадаботи. Now wait. Е? Чакай малко, какво се случва тук? О, синематик! Колко е тъжно това роботче обаче. Искало дома. Лечи му. Failed. P1 out of range. О, не. Не. Но това не значи, че трябва да се отказваме. Това значи, че... Our chance of safely returning home is down to 2.22%. It looks like we need more power for our radio unit. Let me finish my analysis. In the meantime, it cannot hurt to collect more and varied resources. Независимо от ниския процент, ние не трябва да губим надежда, защото ще се върнем на P1, нашата планета. А сега, нека видим каква е следващата ни важна задача. Предполагам трябва да се върнем обратно до нашия Golf 18. Може сме на изоставена планета, може сме далече от всички, да не може да се върнем обратно, да има супер малък шанс. Обаче, знаете ли какво? Имаме си разбит Golf 18. Който вещето, че трябва да поправим. И ще поправим. Ion, Logius 2. Добре, ще броем до 10. 1, 2. 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. No answer detected. Language unit test failed. Offsite repair impossible. Oh shit. Толкова тежко сме се разбили, че почти нищо не работи. Вау. Тежковица. Пълна тежковица. Оп. As you might have guessed, we have a lot of work ahead of us, Ion. Имаме много работа, не се съмнявам. Нашия кораб е в насипно състояние. Добре, имаме нов таск. Investigate emergency signal. Your energy is below 50%. Take care to build power cells and replenish your reserves. Да, ще трябва да направим малко power cell-ове. Using sprint mode requires energy. Your batteries are below 75%. Sooner or later, you will need to recharge them. Да, ще трябва да ги презаредим. Добре, нека те експлорим малко за цветя и такива работи. I set a marker on your compass. Всъщност, let's check it out and see if we can use it. Наистина, нека видим това радио. Това предполагам вече трябва да е антената, няма какво друго да е. Electronic devices, we still need a natural high frequency conductor. Аха. I have no clue whether something like this is possible, even on this planet. Е, имаме кристал? Имаме кристал? Уп! Power cell. Surface scanning shows you will need one. Добре, нека се направим един power cell. Бум! Имаме външна батерийка. Pretty steep landscape they have around here. Мхм. И сега другото нещо... Крафт телепортър? Ууу!
Може да направим телепортър, обаче за целта са нужни два кристала. Предполагам, онези лилавите неща, които видяхме преди малко до самия каньон, там където беше лавата, това са такива кристали, от които ще имаме нужда. Друго какво ни трябва? Трябват ни креонобали, които не знае как се крафтват. Ще разберем рано или късно. И фотоникси. Трябват ни още два фотоникса. Окей, не изглежда много сложно. Надявам се скоро да стане ден. Are essentially biological bombs. Some of them contain a whole new tree. Биологични бомби? Биологични бомби? What? Добре. Та, си и до ден. Сега нека потърсим кристали и тези светещите неща, които между другото са много лесни за намерене през нощта, именно защото светят. Оп, чувам нещо. Това от нашия робот ли? Някаква въздишка. Окей, време е да берем кристалици, кристаловици, които нямам никаква идея къде точно трябва да са. Ето там е самата кула. Оу, почакай малко. Investigate emergency signal. Ако отидем на самата кула, може би там трябваше да отидем. Но тук, доколкото спомням, имаш някакви кристали и работи. Но преди това, нека направим ето така, бум, да направим един сейф. За всеки случай. Да запаметим играта, окей. Какво се случва тук? Това не трябва да става. Добре, нека се поправим. Успяхме да се поправим. Добре, лошо. Та има лава, която е лоша. Знаете ли какво? Не можа да намеря кристали нататък. И с това се върнах на ето този сейф, който направихме тук на този камък. И сега ще се върна към самата антена. Предполагам, ще мога да взема нещо от там. Надявам се този път да може да използваме самата антена. О, митокс. Митокс ще го взема, между другото. Митокс е важен. Трябва ни за гориво, трябват ни семена за гориво. Дека видим дали може да направим малко гориво всъщност. Не, нямаме никакви семена, което е лошо. Трябва да стигнем до ето тази кула. Пътя за не минава от ето там. Оп, всъщност може да ме поето това нещо. Просто е така, бум. Шорткът. Тук става горещо, не. Your structural integrity is below 50%. You should try to repair your hull. Да. Нека си поправим корпуса. Ще е 5%. Това е малко. Критично малко. Но сега се държим. Добре, искам да се кача ето тук нагоре. Мога да се кача нагоре. Добре, аз съм робот, левитиращ робот, защо не мога да се кача по някакъв си наклон. А, ето успяхме. Да, ще се пробвам да се кача ето тук на този камик. Перфектно. Перфектно изпълнение. Вече между другото започвам да свиквам с самите контроли на играта. Изобщо не са чак толкова трудни. Добре, имаме нещо ново на Саут. Никаква идея какво имаме на Саут. Но имаме нещо, нека да отидем пред него. Там виждам кристали. Трябва да се доберем до тях. Те са важни. Нека видим какво има ето тук на Саут, където имаме маркър. Добре, смисъл. Как да направя телепортер в просува, че кристалите са отсреща? Сериозно. Бре, това е твърде далече, наистина. О, не, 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 не. За малко да паднем. Щеш да бъде много лошо. Добре, това тук ми изглежда сравнително близо. Дали ще мога да го прекуся по някакъв начин? Отдолу има кристали.
Не, не падай, не падай, не падай! Ух! 19%. Добре, нека съберем кристали. Имаме един кристал. Всъщност вече са два. Колко са ни нужни? За това нещо. За телепортера. Имаме два кристала, нужни са не такива хайли електрик гес работи. Които честно казвам, не знае откъде се взима така. Нямам идея как мога да се измъкна от тези този камион, в който паднах, но поне успях да се събера малко кристали и оп, тук има лава. Има лава. Тук предполагаме адски горещо и след малко ще започнем да поемаме демейдж. Който никога не е добре, но се надявам тук някъде да има нещо, по което мога да се кача. Там не мога да се кача, тук мога ли да се кача? Сега ще разберем. О, не, абсурд. Това е много лошо. Това е много, много, много лошо. О, oh, шит. Рип. Чаден се в Returning Home 0,00%. Окей. Okay. Значи това тук е просто bad safe. Не може да се промочим тук долу без специални работи. Всъщност там видях един кристал. Може да го вземем? Искам всичките кристали. О, тук имаме Туранон. Нека вземем всичкия Туранон. Бум. Аха, мисля, че това тук е начина, по който може да излезем. Нека всъщност да презаредим малко. Малко тяга. И да спробвам да се качим ето тук горе. Ау, шит, почти. Добре, ще се пробвам да се качим малко по-нависоки от там направо. Да, знам, че имам малко гориво, но не мога да се кача под това нещо и съответно да се измъкна. Представи си. Голф. О, супер, успях. Успях да се кача тук горе, имаме кристали. Нека обенем тези кристали. Бум. Сега. Има ли нещо като стълба, по която мога да се кача? Или всичко е толкова стръмно? Изглежда, че всичко е толкова стръмно. Ле. Къде попаднах? Това според мен е много, много bad safe. Оп, всъщност, не. Това не е bad safe. Продължи нагоре. Айон, давай, ти можеш, Айон. Ден втори. Нямаме гориво, но може да се скачим през ето този хълм. Не може да стигнем до където и да е. Пълна тежковица. И най-лошото в случая е... Щяхме да се разтопим набързо покрай тази лава. Ле. Това е толкова враждебна планета. Моля, каква грамадна гъба. Имаме митокс колкото искаме, но нямаме сидове все още. Това е нещо интересно. Какво е това? Това ми прилича на част от нашия кораб. Нека се доближим и да разгледаме. Нямам се тук няма някакви скрити опасности. Добре, тая има лава. Както винаги, смисъл, ние сме заоградени от лава. We are not the first visitors, Ion. Не сме първите посетители. Wonder why they vanished. Or maybe they're still around. Be careful. They might be hostile. Mm-hmm. Може да бъдат враждебни. Да. Scanned matter categorized. Естествено. Ферон. This is high-grade steel in nanostructures. Ооо. Някакъв help wanting. Какво е това? Аха. Някаква допълнителна броня, ясно. Която естествено не мога да направя, защото нямам ресурси, нямам нищо. What? Тук що? Видях нещо изключително интересно. Виждате ли какво има за този хълм? Нещо огромно. Та, вече сигурно 20-та минута обикалям и само търся цветя, които изглежда, че няма абсолютно никъде. О! О! 2000 години по-късно, най-после цветя. И то само 3. Вау, сериозно. Само 3 цветя. Само 3 цветя, сериозно. Добре, пак са по-добре от нищо. И сега, следващото нещо, което трябва да направим е телепортейшн. Нека започнем от малките неща. Вау, сериозно, в смисъл, аз... Не знаех какво се случва тук, явно наистина ресурсите се възновяват, но буквално преди малко бях при кораба си и тук вече има кристал. Бум, нека го вземем.
Чудесно, имаме Crystallation. И друго нещо, което искам да взема всъщност са тези сидове, които са ето тук, под носа ни. Това са важен ресурс. Горивото е много важен ресурс. Изглежда, че имаме бая сидове наоколо. Не знам, може би са... се спалват по различно време. Нямам никаква идея. Но, оу... Няма някакви черни работи. Това пушеци ли са? Вау, ето кое е било Кренобил. Добре, имаме Кренобили. И... и сега ми трябва още няколко, предполагам. Колко ми трябваха? Трябваха ми... ако не се бъркам, 3. Да, ето 3. Добре, значи ето тук трябва да имаме още Кренобили. GPS-а между другото. Така ли е, компаса, който имаме отгоре, е толкова полезен. О, и особено в... добре. Маме достатъчно място за телепортер, така че бум, нека направим телепортейшн. Require synergy. Ха! Добре, но докато съм тук, искам да събера още малко ресурси, тъй имаме предостатъчно корени, ще събера още малко такива неща. И още малко митокси за повече гориво. Тровни гъбейшани. Нека ги вземем всичките. Ох, този йоган. Това е вече ноган тук между другото. Този огин ще гори forever and ever. Така че, знаете ли какво? Сега ще направя една рекламна пауза и ще се добера до онази антена. Окей, почти сме там. И всъщност, какво осъзнах тук, що ето го телепортера. Това нещо явно се насочва като всяко едно друго нещо. И действам с него. Между другото, къде беше стълбата? Трябва ми стълба. Спешно. Добре, ще пробвам се кача от ето тук, мисля, че беше възможно. Дап. Да, трябва да се кача с бустеринотата. Да, сега, трябва да използвам ето този телепортер и между другото той се речарджва, нали? Ако взема гориво, трябва да имам... о, не се речарджва, добре, това са лоши новини. Трябва да се телепортирам ето там. Жуп! Стана ли нещо? О-о-о! Не стана нищо. Това е лошо. А между другото, имаме два типа енергия. Едното е гориво. Да, всъщност другото е енергия. Маме, енергия, енергия. Добре, сега. Нека се опитам да се телепортирам, ето там. Как? Как се телепортирам? What? Как ще действам това нещо? Как да го свържа, бе, момче? Добре, правим ето така. И отваряме някакъв телепортал. Как се работи с портали? Намерих тези черните неща. Кво е това? Black residue. Добре. Аха. Супер, значи намерихме нещо важно за самите съркити. Ха. Добре, нека съберем още Black Residue тогава и да се върнем към кораба. Но ми стана интересно какво е това нещо ето тук. Добре, нека видим какво може да открием ето тук. Моля да го сканирам за ресурси. Изглежда, че не. Тук има по-малка част. Ма някакъв огромен катинар. Хм. Интересно, но това ми прилича на нещо здраво. Вероятно и те са позаклещени малко на тази планета. Добре, трябва веднага да се поправим. Имаме ли такова за товато? Имаме, супер, бум. Нека се поправим малко. 52% би трябвало да са достатъчни за сега. Но това Black Residue, искам да го занеса до кораба, за да видим какво представлява то. Дали може да го използваме по някакъв начин. Защото преди малко
Когато се пробвах да прескочвам това нещо, не знам защо самият телепортер не работеше. Не знае какво трябва да направя с самия телепортер. И затова се върнах на предишния сейф, направих телепортера отново. И все още не зная какво прави този телепортер, как се действа с него. Пробвах с ляв бутон, пробвах с десен, но не става. Всъщност не пробвах едно нещо, комбинация от десен и ляв бутон. Предполагам, че това щеше да помогне. Я да видим всъщност. Направим така. Отново не може да се телепортираме. Как се телепортираме? Това е нещо, което ме е вълнува в момента. Ха, интересни работи се случват. Дами и господа, не можах да намеря начин, по който да използвам този телепортер, което е много странно. Би трябвало с ляв бутон, това нещо, което се изстрелва да ме телепортира там, но не става, не по този начин. Да, това ще бъде край на този епизод, надявам се той да ви е харесал. Следващия път ще се опитам да достигна онази точка. Вече имаме телепортер, имаме външни батерии, имаме всичко необходимо, така че просто няма как да не стигнам там. Искам само да разуча как работи самия телепортер. Много странни работи се случват в тази игра, но това ще бъде всичко за днешния епизод. Надявам се той да ви е харесал. Ако е така, знаете какво направите. Запалете лайк бутона, преплеснете subscribe бутона и с вас ще се видим следващия път. Чао!